Направо медвед. Помощ! Помощ! Изтича ми кръста, бе! Navy Baker. Вземи кутийката с тебе. Смачкай я и сами с тебе. Помощ, медик! Помощ! Мечка, ако е балистична каската, ще спре ли 223? Видя ли, че не търсихме сграда? Ще спре ли 223, ако е балистична каска? 223 ли? Да. Ако ударило странично, да. Причелно. Така тук. Значи го е подвижнал. Може и да оживее. Ама доктора ни е шибан, мат. Пиче като стреля по мене, видях как будат топчетата и го оставих да го убие, след това е така. И отивах му казах, коректен, няма проблем. Видях как го... И го оставих да го убие, защото видях, че ще стане работа. Давай, че има с диари. Айде бе, номер 7. До 30 минути ще умре. Скъсвам пукана му артерията. Аз ще умре до 30 минути. До 30 минути, дай го. 7 Удариха ли? Да. Той вика сейфти и стреля. Номер 40. 7, леко, превръзка. Десен крак. Пребързано. Че 2 минути, като имате време. Държат вече. Държат. Еми това ти казвам, като имате време, аз леко сте. Само да разпотина. Док, а за една чекия ще се уредя ли? Радви се, че нямаш съдбата на този наш приятел Тимош. Тимош, какво ще умре до половин час и До остава 30 минути умира. В момента тук? Аз мога да говоря вече, нали? Или не мога? Не, след като те излекувам. Чакай. Значи имаш, освен това нещо, тъкат 2 минути лечение, притискай раната. Тъкат. Имаш още 3 минути плюс. 5 минути. 5 минути лежиш тук. Стой. Стой, да запиша. Ти си спомниш. Аз спомня номер 7, да. Предполагам, че гостът е взет там горе и на война като на война. Докторе, а за малко морфин класирам ли си? Надявай се да не се класира, защото сега ще отида да дам след 25 минути на Тимош. Морфин ли? Да. За да умре в мъките си? За да умреш без спокойно. мъките си.